Така като те гледам се сещам за един филм. Гара и главният герой, младо момче, не бувкал. В смисъл, чистак. И колегата му вечерта си води момиче за компания. Нашия влиза и какво да види? Колегата му взел печатите и шари момичето по дупето. Представи си какво е било на нашия човек да гледа това. Искам да кажа, че нея печати са печати на някаква сигара. Тези тук са държавен знак. А ти? Той е филм. Гледал ли си го? Стоп! Затвори очи. Айде, затвори очи. Няма да гледаш. Не гледай. Готово. Момчето и момичето са голи. Стаята е светло, момчето и лежи на това на момичето, става да дръпне штората, штората пада, той я взима, покрива се, момичето го гледа, той започва да навива и аха, да се види. Ама ти си... Аз съм детска учителка на българчета и турчета. Хайде, кръстнико. Събирай. Ама те ще се объркат. Аз отговарям за тия печати. Събирай всичко в чувала. В чувала? Те ще се объркат в чувала. Събирай. Виж, аз наистина отговарям за тези печати. Ти глупак ли си, бе? Спокойно. Прегърни ме. Спокойно. И ако се опиташ да ме издадеш всеки към своя бог, ще хвъркне. Да, разбрах те. Спокойно. Спокойно. Целувай ме. Моля. Целувай ме. По-така. Как тук? Дай ми знак. Що аз ти им дай? Щом ще се мре. Защо ме целуна наистина? Защо е лошо ли? И ме обипа. Мръсник. Ти да не си жена? Не е твоя работа. За какво си ти печати? Не е твоя работа. А ти не си ли малко за терористка? Върни ми гранатата. За какво си тия печати? Върни ми гранатата. Няма да ти върни. За какво си ти тия... За какво си тия печати? Ти как така ще ме раждаш? Знаеш ли какво е да се събудиш и да си друг все едно? Никога не те е имало на този свят. Вие худи ли сте? Дано не знаеш какво правиш. Страх от твоя Господ нямаш ли? А вие що искате да правите втори Кипър? Върни ми гранатата. Тя ме се води. Тя е на училището. Вземи си гранатата и се махай тук. Allah'ım sen bana yardım et. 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 Allah'ım sen bana yardım et.
Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım sen bana... Попа ги скрил. Черквата. Къщата си. Мамка му и поп. Къде си родена? В Остяне. Ване! Остяне! Не мога да ги кача. Моля ти се, бе, момче. Не мога, ще му уволнят. Забранено му е да качвам пътници с шалвари, шеми, такета. Посукта ви зи дургурма бе, оло. О, на чужди езици. Да ви покажа ли заповедта? Ти можеш да качиш. Хайде, качвайте се. Кмете, спазваме заповедта. Няма нарушение, нали? Kız hadi be. Sana bu elbiseleri bir daha giyme demedim mi? Abi elbiseler yapmaz ki insanı. Adlarımızı aldılar. Camileri kapattılar. Bayramları yasakladılar. Otobüse de almıyorlar. Sen hala Ne istiyorsun benden? bu kadar yeter. Herkes ayaklanıyor. Biz burada tembel tembel oturuyoruz. Bu erkek işi. Herkesin işi bu. Hem sen öğretmensin. Herkes sana inanıyor.